През тези почивни дни разбрах, че има директен, бърз път. Пътят на речта. Той беше определен като учтиви, любезни, добри думи, но в същото време не конфликтни. Думи, които се явяват фактор на мира. Тоест всичко свързано с речта, дали ще бъде достатъчен този път. Разбира се. С осъзнаване защо правим това. Достатъчно ли е тази практика? Проблемът с речта е, че тя позволява да се предава най-възвишеното. Но при большинството хора речта не може да даде много. Именно затова често е по-добре тишина, отколкото реч. Необходимо е да станете повече човек, който слуша другите хора, отколкото който говори. Защото при повечето хора речта донася допълнителни блокажи. Дори когато ние имаме добри намерения на пътя, поради всички провали заради речта, това донася много вътрешни, кармични, духовни блокажи и така нататък. Да се премахнат тези блокажи означава от една страна правилно да се използва речта, а често това значи изобщо да не се ползва. И когато използваме, то е само за да говорим красиви, добри неща или да се опитваме да намерим истината. Всичко останало е безполезно. И може да се говорят добри неща. Мнозина приказват за другите хора. Каквото говорят обикновено не е интересно. На четвъртия път се казва, че не може да се говори никога с другите хора. На петият път се казва, че може да се говори с другите хора, но само благо, само добро за тях. Виждате ли разликата? Само добро. Аз си мислех, че ако ние овладеем своята реч, то вече това ще бъде реч или не реч. И това ще доведе до владение на мислите. И до владение на непроявата на негативните емоции. А също до физическо поведение на прямотата. Да, всичко това е правилно. Но към това може да се подходи и от двата края. Този, който физически става изправен, прям, и за който ще бъде лесно правилно да говори и мисля, то този човек е започнал от физическо място. Ако човек започне малко да управлява жестовете си, поведението, той също започва от едно място. Други може да започнат от мислите. Повечето не позволяват на мислите си да бягат страни, колкото се може по-малко. Това също ще окаже въздействие върху речта. Тоест може да се започне от всякъде. Но най-важното нещо, което можете да разберете е, че за много хора речта става пречка на пътя. Tout ce qui est défavorable de ce point de vue-là, il faut vraiment un jour décider définitivement de l'arrêter. Всичко, което от тази гледна точка е неблагоприятно за пътя, по-добре е един ден да вземете решение окончателно да спрете да го правите.